всъщност са 3D принтирани. Този автомобил би трябвало да е топ-топ, а той не е. Здравейте и добре дошли отново в нашия канал. Вече сме във Вроцлав и планираме да посетим този уикенд едно от най-големите автомобилни събития в Европа, а именно Ultrace. Ако се чудите защо не сме с Hyundai, ами не успяха да боядисат последните елементи, следователно не успяхме да сгубим колата и трябваше да дойдем с друг автомобил. Може би този епизод ще излезне преди интериора, да завършваме там проекта, защото вече сме започнали други два проекта. Утре сутрин започваме с първата сбирка от списъка, която ще е на 10 км от Вроцлав в някакъв комплекс, където ще има изложени автомобили и ще видим какво ще е положението там. Сега отиваме да се настаняваме в хотела и направо се включваме от сбирката утре сутринта. Човек, какви коли ще има вътре? Добре, значи в момента сме на паркинга, където паркирахме колите и да видите само какви автомобили има тук. Сега ще ви покажа. И сега ще отидем на събитието на Ultrace, за да видите и там какви коли има. А това се оказва някакво много яко място, като музей на автомобилите. Самия паркинг колко е як. Наистина и колко яки коли има. Направо не издържам вече. Малко имаше проблеми с микрофона, бях забрал да го включа, но както и да е. Сега сме онлайн. Започваме леко да загатваме още от тук. Майко! Не знам дали може да придобиете представа колко е брутално мястото. Не знам откъде да започнем. Абе няма какво повече да говоря, така че направо сега ще ви покажа кадри малко на автомобилите, които са тук. Да, само това има значение. Насладете се. Чао!
Надявам се някой ден и в България да има толкова яки коли. Просто е вау. Това беше всичко от премиите на Ultrace. Това ще е за днешния ден. Вечерта може да отидем до още някои миит, ако има. Няма да ви го показвам. Тази ми забрани. Ами моля! Спокойно, тя е най-прекрасната жена на света. Това ще е за сега. Станахме, сега отиваме да закусим. Тук между другото има много яки пекарни на всеки ъгъл и предлагат уникални неща за ядене. След това се отправяме с градски транспорт към Ultrace. Входа за самото събитие чак от 12 часа на обяд. Бяхме на живо. Пред вас ли се случи? Не, малко преди, но трудно беше без на това. Ами вече сме вътре на стадиона. На пръв поглед има брутални автомобили. Абсолютно всичко около стадиона е пълно с наистина много добри коли. Само че ви предлагам първо да ви покажа малко по-синематик кадри на повечето по-интересни, макар че те всички са интересни. Но няма как да ги заснем абсолютно всички. Ще пусна малко синематик кадри сега и след това, разбира се, ще започнем да обикаляме някои от тях и малко по-критично да гледаме на това как са направени.
Ами, ще караме подред. E30 единица с двигател V8 от E39, мисля, че е M5. Води се E62 като код. Има бодикит, който е, бих казал, добре направен, въпреки че има някакви забележки, примерно, които се виждат на пръв поглед. Така, това е една интересна кола, между другото. 32, която цялото купе е в карбон. Ето, да видите. И разбира се е с RB30. Lamborghini. Има някакъв странен дифузьор, между другото. Малко too much ми за това нещо и по този начин направено, но има иначе някакъв бодикит, който отново изглежда малко странно отблизко. Но да, отдалеч колата изглежда топ. В случая, като се загледаш, има доста пропуски. Продължаваме напред. Стеен с бушчета, заводски еспетици. Хубави 30-ки. Мечтата на всеки ниш Ауди фен, а не това е Левин. Един интересен Nissan. Много странни раздувки. Тук е едно доста интересно Porsche и първото нещо, което ми направи впечатление е, че на крайниците всъщност са 3D принтирани. От метал, естествено. Процесът се казва синтероване. Поршето е брутално. Ето и вътре в интериора. Има активна аеродинамика. Тези крилцали, клапили могат да се местят и се местят. Доста добре направена кола. И отблизо и отдалеч, където и да погледнеш, няма абсолютно никакви забележки. Доста яка. R8, което изглежда, че са му добавили карбонови елементи, има джанти, окачване. Отново на пръв поглед изглежда добре. Има някакви недостатъци, които се виждат, но визията е добра. Едно поршенце и в нашия цвят, оранжев. Така са жокери отзад. KSR. Много добър екземпляр. Мазда. Караш меня стая, човек. Имаше малко кликбейт от страна на Ultrace, че 46-та GTR, която е с ливарите от Need for Speed,
ще бъде тук, но се оказа, че всъщност са докарали тези две 46-ци, които да, GTR е, ето, но не са онези с Need for Speed ливърето. Ще ги огледаме и тях от всички ъгли. Само пред се чудя защо тази гума е толкова навътре. Знаят също, което ми прави лошо впечатление, ако може да видите на крайниците колко несъразмерно са сложени. Ето тази фуга там и тази фуга там. Тази е за пистата, няма какво да коментираме нея. Но този автомобил би трябвало да е топ-топ. Той не е. Сега много от хората ще кажат Баси, какво критикуваш тия коли, грозето е кисло и така нататък. Не, реално казах, че ще ги гледаме по-критично, защото 99% от хората съм забелязал, че като видят някакъв такъв автомобил и са вау, много яко, брутално, обаче много малко се заглеждат в детайлите и реално как са направени и как някои буквално са изсипани с лопатата. Всъщност други коли, които не изглеждат на пръв поглед супер вау, колко добре реално са направени, напаснати и така нататък. Така че да, продължаваме сега напред и все пак ще гледаме по-детайлно автомобилите, които са на Ultrace. Тук е нещо много интересно. V12 битурбо. Не вярвах, че този мотор ще го видя в 36-ца, но да. И една икона от бързи и яростни, до нея корвет. Ето тук ще видим един интересно направен автомобил, който със сигурност заслужава малко внимание. Цвета е наистина уникален, Candy Red, като на Mazda, но още по-яко. Надявам се да ме чувате, но дрифта е наблизо. Не знам колко се чува. Автомобил със сигурност направен с доста труд, личи си. Ето и колкото можем да надникнем под капака. Наистина не виждам почти никакви забележки по самия кит с изпълнението. Фитмента е брутален, вероятно е на въздух. Не, вероятно ми със сигурност е на въздух. Преминаваме напред. Верно, не е ли сладка, човек? Супер сладка. Много яко. Много ме кефи. Бейби Porsche. Две AMG GT-та, направени с раздувки. Интересни автомобили. Имат така на пръв поглед някои забележки по бодикита. Ето там долу взе доста. M3 също с сложен бодикит, интересна генерация. Тук са се разминали нещата не малко. От тази страна е добре. Тази изглежда скандално як. Много добра 32-ка. Някой тук заводски RS4 я докара. Почти заводски. Рязко заисках да си взема 190-ка. Guys, this is not the end, but I think you should also give a big round of applause for Ludi. Make some noise for Black. Pandem GR, да го огледаме и него. Has anybody lost this little stage? Is that one has lost his parents? Otherwise, you pick up the minute and then we raise it. Топ. Този бодикит много ми харесва. Ама много. Вижте само как пасва. И няма от тези гумените оплътнения, които имат Супрота и GR-а. Ето как
си пасва идеално по линиите на автомобила този бодикит. Калниците, целите са раздути, вероятно са преляти. Не си личат също вълни или такива неща по тях. Ето и тук от трите кита на Toyota, Супрота и BMW, този е най-добър. Да видим сега и последната кола на Seven. Раздувките са монтирани с външен монтаж, както при Hyundai. Фолиото малко имало е проблеми. Слагат се по принцип ни пластмасови шайбички, за да не завлича, но в случая може би проблема е бил по-скоро друг. Защото трябва да внимавате с антилага. Карбона е изгорял. Има и ламбо. Отново външен монтаж. Кой дупчи ламбота, бе? Разбира се, заслужава си, защото е брутална. Сайбъртръка на Илон Мъск. Както и при първите модели на Тесла, фугите със сигурност не са окей. Абе, ужас. За някой може да е много красив този автомобил, за други пък е, както и за мен, отвратителен. Една малко по-различна 36-ца, която е наистина широка. Отвора може да видите колко навън е всъщност калника. Пакета е малко стил Rocket Bunny, но не съвсем. Това е ламбургините на Top Secret. Изсипано на земята, буквално. Ето също още един пример за добре направен автомобил. Сега там събира малко камъчета, ама това е FD направо пръска. 34-ка с карбонова предница. Мисля, че миналата година беше тук. Nissan с Liberty Wall Kit. Също силвията е доста готина. Ето едно бокстърче, направено да изглежда различно. Мисля, че можем да стигнем до извода, че за да ти е тук автомобила, просто трябва да е различен. Всеки каза, че гледали супер много, да няма абсолютно никакви забележки. Поне аз забелязвам много забележки, смисъл. Нали, поне един спрей да беше минал. Единствено е отвратително. Но е различна и затова е тук. 944. Между другото, добре изглеждащ автомобил, но има доста други, как да кажа, неща, които не са много Порше в него. Или много обичан, или много хейтван автомобил, бих казал. Точно този има забележки по боята, но това не пречи да изглежда добре. Отдалеч. МК единица с бодикит. Като цяло изгорели оплътнения. Има някакви неща, не са супер окей, но разбираемо за толкова стар автомобил. И е дизел. Абе, изглеждаш си добре този Golf. Рад стайл. Нарочно с ръжди, изпочупена, ръждясала. Защо не е зле. Фиата кърти. Може да си го сложиш в чантата и когато ти омръзне да вървиш пеша, го изкарваш, качваш се и караш. И за който лукса го успокоява, тук са луксозните седани. Маси, чаши, изглеждат брутално отвътре. Ето. Още една 34-ка. Синя, най-готиният цвят за 34-ка, със сигурност. Абсолютно заводска изглежда, между другото. Виспек GTR. Бояджията си е оставил ръцете.
боядисани уплътнения, за съжаление, но иначе колата е брутална. Имало е нещо, де. Фугите на предния капак доста се разминават. За такава кола е простено. Опа! И така обикаляме си. Ево, корвети, голфове, колкото искаш. Ето и един представител отново на луксозните седани. Зад него Midnight Purple 34. И колекцията на Jägermeister, Porsche, Astra може да видите тук, доста добре направена, и Alfa Romeo 34. Интересни джанти, не са по мой вкус, но като цяло да. Продължаваме напред. Ево, има едни джанти и окачване, вероятно, друго поне не виждам. Чистачки Delete. Ляв волан. Интересен цвят Мустанг. Това е. Човек поне си го е написал. Една 36-чка. За феновете на BMW, състезателна. Ето една Midnight Purple Supra, която изглежда с карбонови елементи. Не, само предния капак е карбонов. Ето този Ford GT се продава. Ако някой случайно иска да си го купи. Супра с парашут. Движиш се между другото до вчера по улиците на града. Една малка турбинка от камион. Ухото ми. Ето там долу е дрифта, така че ще идем да погледаме и малко дрифт. Да видим там какво е положението. И така, приключи Ultra Race на едно изживяване, което наистина
заслужава всеки автомобилен ентусиаст да мине през това нещо. Road Race, между другото, не е просто едно изложение на автомобили на стадиона, ами си е цяло изживяване. 4 дни от четвъртък до неделя града е бъкан с автомобили и то брутални, с много автомобилни ентусиасти, като 24/7 бръмчат по улиците, правят се сбирки, бензиностанции, на паркинги, на центъра и така нататък. Дава се газ, бърнаут и глупости. Направо почти не сме спали 4 дни. Със сигурност си заслужава. Относно самото събитие, беше наистина много добре организирано. Събота имаше малко проблеми с организацията за влизането, но неделя нямаше никакви проблеми. Влизахме за 2 минути. Имаше адски много кетеринг места, можеше да се вземе храна спокойно с малко изчакване на фона на хилядите хора там. Имаше осигурени места с сянка, където можеш да седнеш. Ако си намериш пътна помощ и камионче, на което да седнеш, нямаше достатъчно места за сядане, като столчета или нещо такова, но имаше пък доста пътни помощи, които се използваха за столчета. Много лошо впечатление ми направи, както и в България, така и тук. Да, повечето хора са в еуфория да се снимат с колите, да ги погледнат по-отблизо, но тези коли, особено които бяха на въздух и свалени в земята, им стърчаха липове, дифузори и така нататък, хората ги настъпваха, изобщо не се съобразяваха, че могат да направят някакви щети на автомобилите. Някъде разбираемо за тях всеки бърза и се тика да може да се снима с автомобила, но все пак не мисля, че е редно и може организаторите евентуално да помислят за някакви ограждения на повечето автомобили, въпреки че пък така се отдалечават малко хората от самите автомобили. Не знам, поне според мен трябва да се измисли нещо. Дрифта не успяхме да го гледаме, понеже имаше много хора, които седяха по оградите и едва се вреждаш да погледнеш каквото и да е, камо ли да успееш да заснемеш нещо. Да, между другото, с хората, които искат да заснемат, могат да си вземат медиа баджове, напълно безплатни са. Естествено срещу портфолио и снимки, които да представиш предварително. Ако те одобрят, получаваш медиа бадж. С медиа бадж можеш да влизаш на повечето места, да снимаш. Също така ти позволява и по-рано да влизаш, докато няма хора. Въпреки че аз нямах медиа бадж, но that guy Pesho, shoutout за него. Имаше такъв и между другото в неговия профил може да видите много яки снимки от събитието. Ще му оставя тук някъде инстаграма. И едно разочарование, някой ми открадна Road Race чашата. Аз я купихме след това. Бях си я сложил в раницата и в навалецата някой просто си я дръпна и си взех друга. Но да, готина е. Пластмасова. На щанда на Hot Wheels, между другото, беше човекът създал ето този дизайн на Toyota GR86, Тони Брейдингер, който ми разписа 3 от моделите. Беше също доста готин момент. Друго, естествено, каталози, каталог на Porsche, постерчета. Тениски ни си взехме, бяха по 120 лева. Решихме да пропуснем. Ще лягаме вече, защото 4 дни ни са събрали от сутринта до сутринта. Сме навън, да гледаме коли, сбирки и така нататък. Като цяло това е. И не забравяйте да се абонирате за канала, да последвате нашите социални мрежи и мислете широко. Чао и до следващия път.